Болница Бругман представлява един реномиран обществен университетски център. Той отваря врати преди около 90 години и от тогава непрекъснато се адаптира към всички нови лечебни технологии. В трите филиала на болницата се приемат пациенти от всякакви възрасти, независимо от тяхното ниво на осигуровка, здравна осигуровка, майчин език, религия и происход. Между другото, грижата за децата е поверена в ръцете на колегите от детската болница, която се намира точно до филиала Орта на болница Бругман. Поставили сме си три основни мисии – качествени здравни грижи, продължителна квалификация на здравния персонал и развиване на научна дейност. В болница Бругман се чувстваме горди да приемем пациенти от всички точки на света и там, където е възможно, на техния майчин език. Добре дошли в болница Бругман!